6.5 hours later. Пречупване на времето имахме, след кончетата дойдохме до метро. Тази цялата количка я напълних. За канала на Венци снимахме. Може да гледате в неговия канал колко пари излезе цялата тази количка и долу в коментарите да предположите. Цяло нищо не сме яли. Не е верно. Аз докато дойда тук съм ял 3 пъти, братле, ти не ме храниш. Той изяде киндербойната. Верно ли за киндербонето? Да, братле. Той изяде няколко. Добре, значи само аз не съм ял. И аз не съм ял. Тук, защото трябва да минем през един мол да купим един компютър, но за това ще ви разкажа след малко да го купим. Сега взимаме ходозите и да потегнем. Ще ядеме в Джанам. Това е разхищение на калории. Хубаво ти не яш. Дева, днес като много намален състав. Регионите май няма могат да учат, трябва да снимат подкаст. Ембата е на матч. Ембата да трябва да ходи да гледат също какво ще направи. Маси ти вез, братле, трябва да се оправим днес май. Ще го правим. Аз съм гладен. С карта може да се плаща. Имаш пари кеш? Ще ги върна. Имам, да. Ама после трябва да ми върнеш, че трябва плата найема на гаража. В края на видеото, между другото, ще изтеглим слушалките от първото видео, което ви обещах в тази, че ще раздадем. И след малко ще ви кажа какво ще раздадем в това видео. Брат, принципно е 170, ама сега съм мега гладен и са много вкусни. Те са